Изтривали са си хубаво ръчичките, след което са си изпирали всичко. Така правим и ние, стараем се, естествено. Така, мисля, че е достатъчно сиренето. Ето, това е баницата Сотляж или баницата Торбос. Но в наше село Антимово се нарича Сотляж. Така, сега изчакваме, понеже сме на една фурна, изчакваме да стане зелето, след което изсипваме сотляша в намазнената вичка и го запичаме. Това е всичко. И сега вече пристъпваме към запичане на самата баница суклия. Изсипваме съдържанието. Преди това сме намазнили тавичката. Ето така хубаво обираме. Разстиламе хубаво из тавичката. И нашата баничка е готова за запичане и я слагаме в фурна. Докато баницата се запече, продължаваме с саламурата. Рибата вече е побеляла, което означава, че е готова. Така. Сипваме малко мазнина. За да може да запържиме брашното, да сгъстиме самата саламура. Лекичко като се нагорещи. Ще запържиме брашното. Чесънът ни е готов. Накълцан, начукан чесън. Магданоза също. Така че всичко върви напред. Ето виждате рибата как е побеляла, което значи, че тя е готова за по-нататъчната работа. Приготвим си нещата. Вече сте нетърпеливи, чакате, продължавайте да чакате и се наслаждавайте на звуците на антимовската духова музика. Така, ето, слагаме малко царевично брашно, разбиваме го хубаво. Същото количество слагаме и бяло брашно. Разбиваме го. Ето виждате. Получи се гладка смес. Както баба казваше, няма валци, моето дете, и е готово вече да го изсипвате. Изсипваме съдържанието. Ето, чувате какъв приятен звук се получава. По този начин, всъщност, това вече е саламурата и до някъде това отличава от рибената чорба от саламурата. Може малко да вземем от самата течност и да изсипеме отново обратно. Така, оставаме го на тихо огънче да ври. След мъничко, така, водата е завряла. Лъжичка олио, казахме, слага се, за да не се захване.
Ето, принасяме си всички неща. Слагаме ги отстрани. Щипка сол в саламурата, понеже се прави с прясна риба, както казахме преди. Ако е с изсушено предварително риба осолена, не се слага. След което слагаме предварително начукания чесън. Ето го, чесън е начукан. Само че с тази няма да може. И ние ще си помогнем с другата. Ето го чесъна. Сложили сме чесъна. Разбъркваме. Отново си вземаме от няколко минути ще покъкне, след което слагаме магданоза и сме готови. През това време водата ни е завряла и ние пристъпваме към правенето на мамалигата. Това, без което не се сяда на трапези. Да. Така. Ето, саламурата вече ни е готова за последният етап. Наситено магданоз, нарязан предварително. Разбъркваме хубаво. И саламурата вече е към своя край. Може да я отдръпнем в страни на печката. Ето, справихме се и с саламурата. И сега започваме с мамалигата. Сол сложихме, олио сложихме и сега започваме на тънки струйки брашното и разбъркваме непрекъснато, за да не се получават валци. Това са топчета. Ето, разбъркваме. Виждате каква еднородна смес се получава. Колко бързо ни става качамака. По-енергично, малко дръпваме на по-слаб огън. И изсипваме цялото съдържание. И започваме вече същността на самото объркване и запичане на качамак. Докато започва сам да се отделя от стените на съда. Ето това се иска. И след малко ще видите готовия вид на качамак. И ето вече и качамака, мамалигата са готови. Както ви казах, режеме с червен конец. Ето по този начин. Виждате какви хубави резени стават. Ето. Това е символ на здраве. Нека всеки, който го опита, и от тази страна веднъж. След това започваме обратно. Ето го. Веднъж, ето ви парчетата. Втори път. Това е качамака. Ето може да видите колко е плътен, вкусен и хубав. И с това приключихме. Отново да презентираме нашите неща. Ето прекрасната саламура. Влашка саламура. Може да я дегустираме. Невероятен вкус. Невероятен вкус! Сега, нашите баби знаеме, че това ястие
както ви казах, се е готвило и за хубави, и за тъжни поводи. Винаги месото се е редило отгоре, за да изглежда богато, да покаже, че този род, че това семейство, те са богати и заможни. Ето ви баницата на София. Невероятен вкус, ще опитате. И накрая всички тези ястия, които сме приготвили, се консумират с качамака. И както ви казах, неизбежно е червеното руйно антимовско вино. Ето ви виното. Хайде на здраве и да ви е сладко! Това е от мен, баба Цеца.